126 годишнината от Съединението на България, един исторически акт на целокупно единство на българския народ, вдъхнови група млади момчета, членове на Сдружение Родопски хайдути. 3 дни преди паметната дата, 6 септември, дружината на Манол Ружинов се събра в село Момчиловци и даде ход на първия по рода си хайдушки поход. Пред камерата на телевизия Родопи Сад Плюс Манол разказа, че похода на четата тръгва от Момчиловци, защото това е главно средище на хайдути и войводи по време на турското робство в Родопите. Какъв е повода, който събира днес хайдушката чета в село Момчиловци? Поводът е ежегодния хайдушки поход, който организираме, хайдушко сборище, и по случай 126 годишната от Съединението на България, Сдружение Родопски хайдути, заедно с подкрепата на кметицата на село Момчиловци госпожа Никова, решихме да организираме един поход, който поход ще се насочи първо към местността Стайков гроб. Избрахме тази местност, защото Стайко Иванов Сурков е бил един от дейците на ВМРО. Какво ще се случи през 4 дни на похода? Значи през 4 дни на похода, както казах, първоначалната точка, която ще се оправим, е Стайков гроб. Там ще преспиме една вечер, ще се организират хайдушки игри. След това се насочваме към Ирушкото гробе. Там ще видим вече до втората вечер къде ще стигнем и ако може още през втората вечер да пристигнем на Хайдушки поляни, нали, където чакаме и повече от участници да дойдат, някъде към 25-30 човека мисля, че ще се съберат. Очакваме и гости от Нова Загора, от Мирково. А колко души е четата ви в момента и има ли други участници освен Смолян? Значи в момента четата наброява към 12 човека. Участниците са от село Славено, от Панагюрище има 2 момчета, от Устово. По време на похода дружината посети Стайков гроб. На това място на 14 септември 1903 година намира смъртта си борецът против турско робство Стайко Иванов Сурков, секретар и касиер на Революционния комитет в село Момчиловци. Развълнуван от начинанието на младите хайдути, председателя на пенсионерския клуб в Момчиловци Сотир Каневски показа снимка от 1972 година, когато е била поставена на родното място на Момчиловския поборник за свобода Стайко Сурков. Особено съм щастлив, че имам възможността да се срещна с представители на родопски хайдути, които са защитавали с живота и кръвта си срещу турските поробители по това време. Един от тези поборници срещу турското робство е нашия съселянин Стайко Сурков, който почина през 1903 година. Починал на местото, точно тук, лобното место, където му поставихме лобната плоча през 1972 година в качеството председател на Общинския съвет Момчиловци. Тогава с председателното момчиловско население направихме голям събор на местото, където е живял, и лобното место, където е починал, и поставихме тая паметна плоча, което е с надпис много добре отразено. Нямаме очилата да го прочета. Може на висок глас да прочетете, да го чуят. Тук на 14 септември 1903 година намира своя край борецът против турското робство Стайко Иванов Сурков, секретар, касиер на Революционния комитет в село Момчиловци. Точно на Свети Георги, който сега панорамния път за Рожен, там е бил турския пост. Но него са го припускали, не е допускали, че той е изпълнява такава революционна дейност, че секретар Бирник бил на Революционния комитет. Припуска се го, като е бил Дрипов така, и се пускали да се отиде до момчедят, които са живели там на местността Лопва, където е починал, и пак до село си идвал, така са го припускали. Но бил много болен през 1903 година от туберкулоза, не можал да издържи и точно на тая дата почива, и от признателно за Момчиловско население 1972 година поставихме тази паметна плоча, която вечно ще стои и ще напомня на поколенията за борците срещу турското робство
до освобождението 1877-78 година. По пътя, който води до плочата на Стайко Сурков, Сдружение Родопски хайдути поставиха указателни табели, облагородиха терена около плочата, поставяйки над нея пилон с българското знаме. В последния ден от похода дружината премина през село Кутела, като поднесе цветя пред издигнатата от Сдружението плоча на войводата Огнянко Митов Съдък, съратник на Петко войвода. Малко преди да тръгнат за Хайдушки поляни, където се криели и обучавали четниците на легендарния войвода Пейо Шишманов, дружината на Манол Ружинов бе изпратена от кмета на Момчиловци Мария Никова. В забързаното наше ежедневие забравяме точно тези малки паметници, които всъщност са направили и пазят голямата история на България. Пожелавам ви да сте живи и здрави, да носите българското в сърцата си, да бъдете все така инициативни. От името на цялото Момчиловци, от наследниците, които скромно седят, от наследниците на Стайко Сурков, които скромно седят настрани, ви поднасям китка здравец. Маноле, за тебе, да сте живи и здрави, здравеца за цялата ви дружина. Живее България! Живее България! Датата 6 септември е паметна за българския народ и тя трябва да се тачи еднакво с тази като 3 март, каза Васка Мавродиева, секретарка на библиотеката в Момчиловци. С какво свързвате 6 септември? Това е деня на Съединението на България. Свързвам го с един много хубав български празник. Смятате ли, че в днешно време отделяме достатъчно внимание на такъв тип патриотични празници, в частност и това, което правят момчетата от Сдружение Родопски хайдути? Аз мисля, че имаше леко забравен момент, в който не отделяхме толкова голямо значение на тези патриотични празници. Поклон пред тези момчета от Сдружение хайдути. В мен тече на 50% панагюрска кръв. Така че аз в този момент съм много развълнувана и пак казвам поклон пред тяхното дело, поддържам ги в тяхната инициатива и аз винаги съм била така привърженик на такива инициативи. Оказва се обаче, че не всички познават основни дати от българската история. С какво свързвате датата 6 септември? Шах с пешка. Не знам. Питайте тук по-младите. Вие се намирате в едно родопско село, което е известно с своите патриотични хора, родолюбци. Става въпрос за Съединението на България. Да, за Съединението на България. Много хубав празник на България. Какво знаеш ти за Съединението на България? Знам, че на тази дата, 6 септември, се съединява княжество България с Източна Румелия, мисля, че беше, да. Свърза дата 6 септември с Обединението на България. Това е основното. Мисля, че това е един от най-големите празници в българската история, новата българска история. За родопите специално 6 септември, лично на мене, нищо лично. Личен план. А смятате ли, че подобен род прояви, каквито правят момчетата, са популярни достатъчно? Би трябвало да се популяризира, да се запомни историята. Специално в Родопския край българщината се запазила благодарение на традициите. На вяра, род, родина. Възпитавам в моите деца дух на родолюбие, на патриотичност, на съхраняване на традициите и поклон пред делата на нашите предци. Пожелайте нещо на нашите зрители в духа на 6 септември. Мисля, че те хората са го написали кратко, точно и ясно. Съединението прави силата. Нека ние да бъдем сплотени и по този начин ще вървим напред.